Само багажите, как това, багажите на края. Сега, ето това. Ми докато Здравейте, добре дошли. Нас също. Добър ден. Добър ден. It's great. And Peter is there. Peter is here. That's lovely. And then you eat it. I've eaten one already. If I've eaten it, yeah, they think. Ядайте. Благодаря. Ей, смейте се, сега и всичко. Бей. Позволете ми преди всичко да представя себе си и организацията, с която работим. Казвам се Дани Лазарова и представлявам Music Лазар Show. Организираме културни мероприятия и концерти. Това, което се случва днес, се роди по повод на това, че аз така като гражданин и като личност имам идеята и виждането, че всеки човек трябва да бъде социално ангажиран. Разбира се, ако тази социална ангажираност не би могла да се изрази с някакъв материален еквивалент, тя би могла да се изрази най-малкото с едно отношение и с любов към хората в неравностойно положение и хората с увреждания. И затова и аз нарекох този проект "Една любов, два свята", защото считам, че само посредством любовта и отношението ни към тези хора можем да разберем техния свят и наистина той да стане нашия, а нашия да стане техния. Тоест интеграцията в този смисъл за мен е възможна най-близко и бързо именно по този начин. Разбира се, една идея сама по себе си няма как да бъде осъществена без точните хора. Затова преди всичко искам да благодаря на господин Гърменов, заместник-кмет на община Разлог, който изключително радушно прие идеята ми и помагаше през цялото това време, отделяше от ценното си време, за да можем да осъществим този проект и всичкото това да стане възможно. И надявам се занапред да сме добри приятели, да се виждаме и да правим хубави празници. И искам да благодаря на фондация "Светлина за България", с която и аз работя, с директор Михаела Линерос, която е българка, но от повече от 20 години вече е в Англия. Самата тя след малко ще ви разкаже. И там е директорка на 9 социални дома. Тя може да сподели с вас опита си и да ви даде много ценни и препоръки и съвети. Също така при нас е обичаната от всички Катя Ерменкова, която е, знаем, поетеса. И разбира се, аз с така скромната моя първа книга. Ще ви поздравим
и след малко ще започнем. Сега първо ще дам думата на господин Гърменов и след това на Михайла Линеров. Благодаря. Днес не само един хубав ден, днес е един празник за целия дом, за цялото село Долно Драглище, защото имаме честа и възможността да присъстваме на днешното мероприятие. Искам да благодаря на госпожа Дани Лазарова за усилията, които положи днешния ден да стане реалност. Искам да благодаря на фондацията, които отделят от своето време и обръщат внимание на хората, които действително имат нужда от нашата помощ и внимание. Тук са и кметистите на двете най-близки села, на Долно Драглище госпожа Боянова, на Горно Драглище госпожа Мотева, така че и в мое лице дома и селото имат една подкрепа, така че да не забравяме и директорката, разбира се, и на дома госпожа Алтанина, която е обичана от всички, които са в дома. Така че всички заедно сме задължени тези хора, които са потребители на дома, да усещат нашата подкрепа и не трябва да ги забравим в никакъв случай. Не искам да отменям така повече от времето. Нека да продължим по протокол и съм сигурен, че днешния ден ще бъде незабравим за всички нас. Благодаря. Всички хората домуващи тук. Много се радваме, че можем да дойдем. Много се радвам. Благодарим и на администрацията за поканата. И ни е много драго, освен на мен, защото аз не живея в България и когато се връщам в България, ми е много, много драго и мило да видя истинските български неща, като здравец и като традицията, с която нали, ни приветствахте. Сега имаме няколко приятели тук от Англия и те искат също така да ви поздравят. So, would you like to say hello? Добър ден, казвам се Су. I'm really pleased to be here today. Много се радвам да бъда днес с вас. And thank you so much for your very warm welcome. И благодарим ви за сърдечното приветстване. Several of us have been coming to Bulgaria for 10-12 years. 7 от нас са идвали в България за периода на 12 години. And we've been visiting the mountain villages and we just love it here. We love your И country. ние обичаме България и по принцип ходим по планинските села. There's a small team that have come this time. Този път имаме малък отбор от 7 In the back човека. row here is Norma Това е Норма. and Pauline here in the front. Polly, Полин, която е оперна певица. Rob Роб and John. и Джон и Питър, който е оператора. Да, колега, ти за колега. Well, one of the people I just spoke to very briefly, they said to me, do you see changes going on in Bulgaria? Аз много кратко разговарях с един човек и той току-що ми каза тук в двора, виждате ли промени в България? Yeah, in the 12 years that I've been coming here, I do see positive changes. И искам да ви кажа, че в тези години, когато съм идвала през тези 12 години, аз виждам много положителни промяни в България. But change takes time. Но промяната изисква време. But we are sure that those positive changes are going to affect each one of you in the future. И се надяваме тези положителни промяни да се отразят добре на всеки един домуващ в този дом. It's just lovely to be together and sharing your festival and sharing this lovely day of celebration Много with се you. радваме да бъдем тук, защото е един празник за нас. Благодарим so за much. поканата. Thank you. Значи, имало едно време една жена, която се нарича Наташа Петринск. Тя живее в село Долно Драглище. И изведнъж, когато си ходила на работа от Долно Драглище до Разлог, я пребиват, взимат и парите, взимат и всичко, което има. И тя лежи сама на пътя.
Цялата е в кръв. И тъй като е много рано сутринта и по този път няма много хора, тя лежи там и няма кой да й помогне. Обаче, 1 час по-късно, изведнъж се появява Байпоп Динчо. Байпоп Динчо е тръгнал на служба. Той ще я води тази служба. Вижда Наташа, но прави молитва, но тъй като е много заед, той не й помага. Вижда я, минава и си отива. А Наташа лежи и лежи. Тя лежи там още 2 часа. Никой не минава от този път. И изведнъж се появява по пътя нейната учителка. Янка Даскалева се появява, която е много заед човек. Тя учи много ученици и тя като я вижда, също си помисля дали да й помогна, но ако и трябва да й помогна, това ще ми отнеме много време. И затова не мога да й помогна. И тъй като съм много заета и това ще ми струва пари, аз не мога да й помогна. И тя си отминава. Наташа вече е в безсъзнание и трябва специална грижа за нея. И изведнъж се появява по пътя Иванчо, който е просяк. Той проси и той като я вижда, си помисля, аз трябва непременно да помогна на тази жена, обаче сега как като нямам пари? И има изпросила и за цял месец, това, което е изпросил за цял месец, го дава в една механа, което е като хотел механа, настанява е там, плаща за грижите за Наташа, намира доктор и те се грижат за нея. Това е сценката. Drama we've just done for you is to demonstrate who our neighbours really are. We can think of our neighbours. Тази малка сценка, току-що, която направихме, демонстрира кой е нашия ближен. We can think of our neighbours as being those who live next door to us physically, or those who are our friends, close family. Понякога си мислим, че най-близките хора и ближния са ни нашето семейство и съседа, който е до вас. But it's important to realise that we're to help anyone in trouble, whether even strangers and even those we might consider enemies. Но много е важно да помагаме на хора, които са в беда, които не са ни близки. Because everyone in the whole world is our neighbour. So anyone who needs help, we should be prepared to stop and go out of our way, and it may cost us with finances and time. И понякога не знаем какви ситуации ще имаме в живота, но на всеки един човек трябва да помагаме и това ни сближава заедно като хора. Yeah, so it is good to look to the needs of everyone. И това искахме да кажем. За Долно Драглище за мен е чест да бъдете наши гости. По традиция в Долно Драглище посрещаме своите гости и приятели със здравец и така наречените пушета, което държите вие в ръцете си. Това е свидетелство, че вие наистина сте наши приятели и сте винаги добре дошли в Долно Драглище и в нашия скъп дом. Благодаря ви от сърце и нека тези срещи, които вие днес слагате началото, да продължат и за напред. Още един път ви благодаря. Се опълчих от старото. Сигурно ги заслужавам, затова ще мълча на болката и няма да възроптая за нищо, докато ме приковават. А когато издъхна, понесла и непроносимото и съм мъртва за всички осъдили ме пилати, ще съм надмогнала в буването на суетите и велик ще е денят на моето възкръсване. Но сега съм в агония. Все още усещам тръните.
Нерон. Всички герои с Ерес показват колко, но без хляб. Да не забравяме Рим, който ни Че колко е трудна ситуацията. Във всяка една ситуация има изходен път. God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to his side. With love and strength for each new day. He will make a way. He will make a way. He will do something new where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to his side. With love and strength for each new day. He will make a way. He will make a way. With love and strength for each new day. He will make a way. He will make a way. In his hands he's got the whole world. In his hands he's got the whole world in his hands. You and me, sister. You and me, sister. In his hands he's got you and me, sister. In his hands he's got you and me, sister. In his hands he's got the whole world. He's got the whole world. In his hands he's got the whole world. In his hands he's got the whole world. In his hands he's got the whole world in his hands. He's got you and me, brother. In his hands he's got you and me, brother. In his hands he's got you and me, brother. In his hands he's got the whole world in his hands. He's got the whole world. In his hands he's got the whole world. In his hands he's got the whole world. In his hands he's got the whole world in his hands. He's got everybody here. In his hands he's got everybody here. In his hands he's got everybody here. In his hands he's got the whole world in his hands. He's got the whole world. In his hands he's got the whole world. In his hands he's got the whole world. In his hands he's got the whole world in his hands. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the I like the sunshine. God make the rain. God make the wind and the snow. All right with me. Yo ho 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 ho. Banner that flies across this land, that all men might see the truth and know. He is the way to heaven. Might see the truth and know. He is the way to heaven. We want to see. И български, естествено. Ако може да превежда на гостите, значи сега по сценарий тук пише, че аз трябва да изпълна, да поздравя гостите. И ще се опитам. Ladies and gentlemen,
You're welcome to the best place of the world. Yes, for us this is the best place because here everybody, the lady Altanina and the people of the governments, they think for us every day. They help for us every day, and thank you very much to them. One more time, you're welcome to us, to the best place of the world, I said. And now I try to sing one song, but please, you must to help me. I am sure that you know this song. When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words, the wisdom, let it be. A refrain, давай. Let it be, let it be, let it be, let it be. Speaking words of wisdom, let it be. Let it be, let it be, let it be, let it be. That will be an answer, let it be. Enough, thank you. Thank you, and you're welcome. Have a nice time. And now we will sing one song. Sing Penka Markova and Aneta Todorova. One very good Bulgarian song. The name of the song is Bulgarki. Napiriniya kamay
Иско Марио. Браво, Марио! Дай напред! Опашката естествено. Чакай малко, Марио. Браво, Марио, супер си! Продължаваме нататък. Нататък, давай! Браво, браво, браво! Това е Марио Бочели. Браво, Марио! Браво, Марио! Бяла снага
Пенка Маркова. Браво! И сега да ви представя на българите, които разбират Те жадувам аз, да те жадувам. А ти се повече да се навечавам. И аз се повече да съм виновен. Това е толкова недопустимо. А ти жадувам, да те жадувам. А ти се повече да се навечавам. И аз се повече да съм виновен. Това е толкова недопустимо, защото ти все пак ще ме помилваш. Главата ми ще падне на гърдите ти. Ще се стопят китарите, ще се стопят китарите, защото аз не съм готов, ще ме губя. Защото те от почтенска кутия не съм готов, не съм готов. Oh yeah! Браво на соло китариста Гери Политова. Главата ми ще падне на гърдите ти. Не те стопят китарите, те стопят китарите, защото аз не съм готов, не ме губя. Защото те от почтенска кутия не съм готов. Не съм готов. Браво, Динко! Браво, смете, както винаги. А сега да ви представя и следващата звезда, надявам се последна. Всички от дома, които могат да пеят и да
Специален поздрав за Радка, за Краси, за Любка, Стоянка. Продължаваме нататък специално за Зойка, Светла, Сашка. Продължаваме. 3-4. И на всички по нея. Браво! Благодарим ви на всички, да благодарим на Благой Боев! И как умеем да се забавляваме въпреки всичко, което ни се случва. Сега искам да дам думата на Катя Ерменкова, която иска да каже няколко думи. Продължаваме с подаръците. След това... Искам да обобщя, че хората в нужда са нашите деца. Всяко общество, те са душата на всяко едно общество, което наистина ни прави човеци. Да поздравя кмета, господин Гърменов, който е тук сред нас, защото от опит знаем, че кметовете идват да поздравят и си отиват. Благодаря на администрацията. От името на Фондация Мелнишки вечери на поезията, град Мелник, искам да поднеса скромен подарък във вид на нашето списание, което излиза. Списанието, което отразява Международния фестивал Мелнишки поезии, които всяка есен събират между 100 и 300 човека от Балканите. Между другото, по стечение на обстоятелствата, и защото планина Пирин е много красива, това списание почти винаги на корицата е Пирин планина. И за това поздравявам всички. Ще дам няколко броя на кмета и на кметиците, които са тук. Бъдете живи и здрави! Госпожо. Айде сега малко красиви са. Много са красиви тук те топченцата. I don't know what they're called, but they look very nice. Как се казвате? Ленче. Ленте? Да. Казвам се Джон. Как си? Добре. Добре. И аз съм добре. Радвам се. Ще пише така. Човек да има самочувствието. Знаеш колко е важно. Ма не съм казал... That was very good. So I didn't catch your name, by the way. Even the singers for everybody or just the inmates?
This is for lady. Three socks. This is for lady. Right, I'm going round. Very nice. Да. Много е красиво това. Ама един от домуващите това да ми го даде. Тогава Николина. Да изберете едно. These in the packets are ladies. Okay, that's great. Okay. Can you split that? Can you split that? Because it needs to be for 6 ladies. Give it down for the moment. That's very, very nice. Okay. Are you sure? This is a nightshirt here for a young lady. Okay, but no, we're going to leave it in another bag with all the clothes. You give that to the lady. I mean, okay, no problem. Just give some. Michaela. Michelle. The ladies here. Okay. Job. No, I gave it to that lady. Did you? Дадох ли ти бабо или не, нали? Не. Oh, no, I haven't given. What's in that packet? Заповядай. Thank you. Изчакай тук 2 минути. Somebody would like to give to the English team something and it's very hot there, so they're asking us to come here to receive it. Colin, come and receive on behalf of... Yes, we'll give for the whole team. Това е много красиво. Кой го е направил? Това е много... Вие сте много талантлива. Браво. Защо ви казвам, има какво да покажем и пеем, и танцуваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6. За всеки, нали? И да не остане само за един път тази среща. Значи да идвате повече. Да стане традиция. Да. Let me just show. Къде са Джони, Роб да им покажем? See, look at that. It's beautiful, isn't it? На Джон, кажи му на Джон да ги вземе и той ще да ги вземе. Джон, може ли да малко вие? The wool. John, can you go and take the wool and give it to my mom? Apparently there is one lady who will really benefit from that. Come and help me guys to give things. I'm giving it to you, give it to people. Нещо другото може да Него буша. Имам... Нека да му определя внимание на тази, защото той бързо. Добре. На този човек отзад не сме дали. Коя Николина? Където ви подари? Мишел. Не, тя да, откъде да даде. Не искам. Добре. Той не иска. Нали го е дадено? Не. Бико. Той е... Това в мен е 5-членна комисия. Кой не иска да се пресмятява? Живи и здраве да се друг път пак да дадете. Да дадете. Наляво близко. Наляво. I am from Thankia, Bulgaria. Miss Petsy. Petsy. Tonight, Balemos тази вечер. This is lovely. See, Bulgaria. Yes, that's lovely. Отиваме. Ние къде си сега? Ето тук всички ли? Да. Си направят и кафенце, нали? На туалет на който иска. We're being filmed, I guess.
Кафе, хоти, паничките няма. Ако нещо да дадем други части. Тук, защото панички нямаме, тук сме ги оставили. Може така, тук кафе. Got so nervous. Yes, it is like that. You're gonna have coffee. Михелка? Да, паза до сега. До сега? Разведем вътре, да видите слайд. Oh, they've got a special house here for people that are supposedly there. It was from the home and the supposedly. Най-добре е сега да се много неща. Do we have something for them there as well, like a special when it's to be allergic maybe? Ако искат кафе, ако искат кафе, след това. Добре. Той си е маса. Значи аз така имах честа, привилегията много млад да стана заместник на 27 години. I'm actually really young because I have become a mayor 27 years of age. Обаче, честно да ви призная, почва да ми се отразява както на цвета на косата, почва и да намаля. It's starting actually to reflect on me because I'm losing my hair. Like you, John. Yeah, I know. You didn't have to point out. There was a newspaper. И защото много неща имаме ние да научаваме. Тоест, ние като казвам, нали, английските организации да научават от България и българските от Англия. И това е като си го гледам. Специално ако дойдете, ако организираме нещо, имат яхти, на яхта една ще отидете специално. Аз съм запален риболов, така че... He loves fishing. Те са всички на един остров, който е в южната част на Англия. Не, това станове по граничко. Това си те само. Като завъртиш наляво и винаги третото взимаш и го слагаш къде е празно. Винаги става много празно. И па въртиш. Да, така. Ето сега завъртях. Третото хващаш. Е, това трето. Едно, две, три. От празно. Зеленото хващам. Тази жена е работила в училище с деца с затруднения и след това с възрастни. Тази жена е обсъдила, тя има 3 спуски. Пак въртя и брой от празното трито. Едно, две. И третото го хващаш. Бялото. То ще се измушне нещо. Не. И го слагаш така. Да видиш падане. Роб е инженер. Или от тук три. Джон, ние като едно, две, три. Хващаш трето си. Су е също работила по много лесно, много хубаво става. Тук може да си помагаш така отдолу да ти става по-стегнато, да. Но това, което не прави въртиш наляво. Ето тук празните, едно, две, три, падат. Винаги от колецо къде има? Броиш колецо, един, два, три. С новите идеи започнат хората много да се грижат. Много лесно за това. Когато постъпих тук в 2005 година, дома беше като в болница с белите чершаки, без нищо пустените. Сега това може да са 2-3 стаи. Какво трябва да стане? Трябва да има практиканти, които, например, от социални работници, а това се придържа. По-добре е социални работници, това е добре, ама социални работници се превръща в санитар. Това е точно, защото те не искат. We're going to go and see 2 rooms very quickly. Okay. It wasn't just being put in there for us, so then it's been in a while. Слава на Бога, точно така. Слава на Бога. Thank you very much. Сменям.
Hello, we're in the home of Долно Драглище and this is, как се казвате? Николина. And this is her room and it looks really as if she's at home. It's fantastic. Чао. Чао. Всичко хубаво. Върнете се отново. Върнете се отново при нас. Добре.